Здравейте! Това е детската количка iMove на марката Лорели. Тя притежава ергономични дръжки, които правят движението на количката много лесно. За това спомагат и предните завиващи колелета. Количката притежава огромен сгъваем сенник, както и многопозиционна облегалка. Количката има спирачки на задните колелета, които се регулират много лесно, както и огромен кош за пазаруване. За праволинейното движение на предните колелета, количката притежава стопери. За разходките в по-студените дни, количката е снабдена с удобно покривало за крачетата на детето, което лесно може да бъде свалено и почистено. Грифът на количката може да бъде премахнат само с едно движение. Поставката за крачетата на детето се регулира спрямо неговият ръст. Количката е много лека и удобна, тежи само 8 кг и се сгъва много лесно. Това беше количката iMove на марката Лорели.